Digni leva tip. To si ima strategija. Gore rocete, gore rocete. Od koni I kuršeta. Razigra se nešto. Gore rocete, vidi golata. Фаште и врште и насер. Ајде, фрлете, фрлете куршета ден. Кому стана на тоа, бе? Браво, Насър, всичко добре, ама пускай куршета след ти от кони, бе. Аре, отклон лево куршет, десно, отклон десно лево, горе, долу, айде. А, така, е, това е до него от кони куршета. Браво, браво. Бутай левата ниско, бутай левата ниско в гърдите да го спираш. Айде дай сега, не гради го, не гради го, не го обикали. Айде давай тука въгъла. Ама два-три удара, не единични. Айде десно. Дай, дай лево, лево, десно, ма не спирай. Не спирай, Насър. Айде десно. Дай, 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 горе. Дай, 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 дай. Не спирай, не го оставай. Поче куршета, Насър. Давай, давай. Браво, бе, Насър, дай! Аре, уцели го, бе, дай, не го оставай! Давай, бе! Не го оставай, бе! До него, уцели го, бе, Насър, не го оставай, бе! Не спирай! Горе, горе, давай! Аре, бе, момче, не го оставай, бе! Дай, дай пак, бе, Насър! Десно, десно! Да, десно пак! Аре, бе, Насър, десно курше, бе! Десно направо! Направо десно курше, бе! Аре, десно курше! Десно курше! Абе, десно, бе, Насър, не чуваш ли, бе? Да! Да, да! Насър, там отивай. Ей, Насър, не го оставяй за шематене. Ма би това десно круше, не го спирай. Айде пак, до него и би това десно круше. Давай! Баре, давай, десно. Давай, давай, и десно, давай. И десно. Дай, дай. И десно, давай, дай. До него, до него. Дай, да! Да! Браво, бе! Насър, прибран и само крушета до него. Браво, бе, Насър, бе! Браво, бе, машина!